На 17 декември църквата почита свети пророк Данаил. Един светецът е четвъртият от големите пророци на Стария Завет. Син произхожда от царски род и още като дете бил отведен в Вавилон, заедно с другите пленени юдеи. Името Данаил идва от еврейски и означава Божи съд. Една от легендите за светеца е свързана с чудото, което се случило по време на Вавилонския плен. Заради вярата си, свети Данаил бил хвърлен в яма сред гладни лъвове. В продължение на 6 дни нито на него, нито на лъвовете била давана храна. Но макар и гладни, зверовете не докоснали Божия пророк. След като Данаил оцелял, царят повярвал в силата на Бог. Според народната традиция, днес празнуват всички жени, които скоро са раждали или ще раждат, както и тези, които имат малки деца. За здраве и за плодовита година се месят питки и се раздават на познати. Денят на свети Данаил е свързан и с Анино зачатие. Празниците се възприемат като преходни и се свързват с новото начало и подготовката за него. Днес имен ден празнуват Данаил, Даниел, Даниела, Данко, Данка и техните производни. Честит празник!